композиция създава усещане за движение и промяна в формата на обекта и целта е да се създаде визуална изразителност и енергия и евентуално да се предаде някаква символика. Една от много често срещаните форми на постигане на динамичност в архитектурната композиция, това е усукване на геометричните форми около вертикална или хоризонтална ос. При усукването по вертикална ос имаме промяна на възприятието за височина, въздейства се допълнително чрез ритъм и светлинни ефекти и е приложимо при форми с издължен вертикален силует. Емблематичен пример за усукване на форма около вертикална ос е кулата Търнито в Швеция с автор Сантяго Калатрава, която подобно на всички негови произведения съчетава архитектура с инженерство и скулптура, носи визията на органични и динамични форми, вдъхновени от природата, човешкото тяло и движенията, и с емблематичен бял цвят на конструктивните елементи, плавни изчистени повърхности, които подчертават светлината и създават лекота на визията. И разбира се, при тази сграда са използвани иновативни материали и конструкции, които, въпреки големите мащаби, успяват да подкрепят архитектурната идея за лекота и въздушност. Сградата е първата в света усукана висока сграда с общо завъртане на 90 градуса по цялата височина. Друг съвременен автор, чието творчество представлява търсене на нестандартни динамични форми, това е Даниел Либескин, чието архитектурно творчество се отличава е в стила деконструктивизъм, носи много силни символни послания, търси емоционално въздействие, да провокира чувства и размисъл чрез пространството и неговите форми и има отличителни остри ъгли динамични линии, често изглеждащи нестабилни, и активно приложение на светлината като инструмент за създаване на атмосфера и контраст. И още един съвременен автор, чието архитектурно творчество се отличава с търсене на динамични, изразителни, усукани в пространството форми. Това е Заха Хадид, отново представител на деконструктивизма с разчупени форми, нестандартни ъгли, изключителна динамика и движение с флуидни усукани форми и интеграция с околната среда и приложение на иновации в материалите и конструкции. Творчеството на тези двама автори се среща в център Милано, комплекс от небостъргачи, където всеки един от трите небостъргача е даден на отделен автор да го проектира и да го изпълни и съответно се визуализират трите отделни концепции и подходи към високите форми. Имаме усукано около вертикална ос, имаме чист вертикализъм, подчертан и чрез линиите на фасадата. Имаме и третия небостъргач е всъщност секторен от сфера и наклонен, усукан в пространството. Друга тенденция е усукване на геометрични форми около хоризонтална ос, като динамичността се постига чрез хоризонтално въртене и такъв подход е подходящ за павилиони, някакви експериментални структури и мостове. Предишният пример беше павилион в Милано с автор Даниел Либескин, а това е сграда на клиника в Лас Вегас от архитект Франк Гери, отново огъващи се в хоризонтална посока
динамично разположени един спрямо друг обеми. Последният пример е павилион проект и изработка на студенти от Техническия университет в Монреал с дървена конструкция, отново хоризонтално усукване на формата. Като израз на възможностите на съвременните технологии, приложими в архитектурата и строителството, динамичност в архитектурната композиция се търси чрез подвижни части на сградата или подвижни цели сгради. Това е жилищна сграда в Бразилия, чието етажи могат самостоятелно, независимо един от друг, да се завъртят в посоката, в която собственика им реши, че е гледката, която би искал да гледа. Това е въртящ се панорамен ресторант в Сингапур, който функционира от 80-те години на 20 век и който е прекратил дейността си вследствие на COVID-пандемията. И още един панорамен въртящ се ресторант в Бангладеш.